Днес ще видя кой е най-силният човек на света и някакви други такива неща. Добре. Кой е най-силният? Чакай, Ч. Да. Ч, О, В, Е, К. Готово. Кой е най-силният човек? Изображения. Тип. Изображения. Я. Тук е много смешен. Вижте. Ето. Най-дебелият човек е това. А не най-силният. Честно. Да, само дига тежести. Това ли е силата? Виж. Най-силният човек е той. Най-силният човек е на... Какво съм написала, иначе може да го кажа? Кой е най-силният човек на света. Да, така че, защото не знам какво е. Да, същата са. Това е най-силният човек. Това е най-малкият човек. Наистина е най-малък. Това е най-дебелият човек. Ако видите. Сотах се. Да, Джон Хоун. Най-високият човек в света. 2023 година. Добро. Ето, виж. Таки. Виж. Това е най-малкото детенце. Не. Той е просто много висок. Виж къде седи. Трябва краката са му да са така. Добре. Сега кой е най-дебелият човек? Да, не мисля, че те е. Просто. И какво? Вижте. Това е... Това яде тази жена. Много са дебели просто. Какво? Това гол ли е? От така станало е така. Значи, добре. Кой е най-слабият човек на света? Тая жена. Леле, той е много малък. По ще видя кой е най-малкият човек. Какво? Това не го знам. На този дори не му остават и гащите. А вижте на тя. Просто ми изглежда, че не е слаба. Това. Но като се загледате, става се едно е. Лицето навсякъде. Не.
веселото бебе. И мама е била много ладно. Въщо. Аписа мама. Аз не за най-дебелия, най-слабия. Вижте. Ама чакай. Тази жена яде това, а такава слабочия. Добре, сега кой е най-ниския? Да, то се знае. Това са смешки, не такива изображения. Много ми е интересно. Просто ми е смешно, не знам защо. Нещо има на него код. И той е включен в това. Ека. Не знам как се харесва, ама аз не я харесвам, честно. Да не е... What the... Човек, какво си се направил? А че си... Такова гърлит. Да с не е наред. Ама вижте целата каква е. Направила се такива зъби. Не готина, на мен не ми харесва. Какво си се направила, жено? Вижте, дори си се е продълчила нещо. Вижте. Просто не знам как да го кажа. Изука Женка. Намеш? Да, и BTS са включени. Леле, те с BTS ми побъркаха главата. На, BTS насекъде. Че се включи. Това момиче много ми харесва. Не пуснете по очите. И аз почти имам същите. BTS! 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 Ота! Виж! Ще повърнам. Виж! Виж какъв е... В очите се покаже това... как се е натраторила е така. Ека с мускулите да се тратори. Ека, че се тратори постоянно, това е дразнищо. Това ми харесва. По очите, вижте какви са му. Шарени, блестещи. Аз съм същите. Вижте, това е тъмно, дали знаете негърчетата. Вижте колко хубави очички имат. Очичките са им по-хубави от тях самите, честно. Сега след малко ще се покаже BTS отново. Тези BTS са навсякъде концерти, какво ли още не. Добре, до тук ще приключвам видеото. Чао, чао!